Аз се казвам Димитър Николов и съм професор в Ново Български университет. В рамките на проект Нова Сойл отговарям за работен пакет 3. Имам опит като аграрик в областта на аграрната икономика повече от 40 години. Работил съм в Селскостопанска академия, Институт по аграрна икономика. Бил съм директор последните 6 години, от 2013 до 2019 година на института и в момента съм в Ново Български университет. Това, което очаквам от проекта, е да създадем един хъб на знанието, който да помогне да се получи повече информация от гледна точка на възможностите за подобряване на почвеното здраве и съответните бизнес модели, както и също така предстои разработването на специално средство, което да позволи пък оценката на отделните бизнес модели в тази област. Надявам се, че като краен резултат от изпълнението на проекта ще имаме по-добра информираност между заинтересованите страни в рамките на страната и общо на целия Европейски съюз относно проблемите на почвеното здраве и възможностите за използване на ефективни бизнес модели в тази насока с цел опазване на почвите и подобряване на околната среда с крайна цел достигане на устойчиво и конкурентоспособно земеделие. Благодаря.